били се записал в Станибурят? Не. Защото няма какво да спечеля. Мога само се изложа. Плюс това, ако трябва да бъда напълно обективен, въпросите в сегашния формат на българския Стани богат са ужасяващи. И са направени да бъдат ужасяващи. Не са направени да изпитат общата култура и да те наградат. Направени са за да те унищожат. И са много гадни въпроси. Да, никой не иска да ти дава пари. Какво? Никой не иска да ти дава пари. Ма то това има контента, те от това печелят. И тогава защо аз да искам да хода? То колко е наградата сега? 100к, 200к? Тоест ти не можеш да си купиш нищо с тия пари. Можеш да си купиш старо BMW супер. Втора ръка G-клас. Бивам много се мъчеш за това. 10 годишни. 100 000 евро. 100 000! Човек, 50 евро в момента. Буквално нищо не можеш да си купиш. Едно време Стани богат. Да, Стани богат беше 100 000 лева преди лайк. 20 години. Милион не. Лайк, 350к. Еквивалент. С 100 000 лева можеш да си купиш апартамент и пак единият човек, който ги спечели в българския формат, не му ги дадох. Верно? Да. Да, бе. Асен Ангелов се казва, провери. Как не са му ги дали? Направили му някакъв супер подробен бекграунд чек. Оказало се, че има братовчетка на негов приятел, която работи в Нова телевизия и това го дисквалифицира. Да, бе. Абсолютно да. Абсолютно да. Братовчетка на негов приятел? Да. И не му ги изплатиха. И то това беше много отдавна. Това е единственият човек, който е печелил Стани богат в България. Всички други държави, въпросите им са ктарцки. Смисъл, имаше един въпрос за 500 000 паунда, който нали, е много нелеп от наша гледна точка, но показва каква е разликата в трудността на въпросите. Въпросът за 500 000 паунда беше каква е валутата на България. В смисъл, Ако си човек, който се интересува, би трябвало да знаеш на повечето държави в света какви са им валутите и столиците и така нататък. Особено като ги видиш четирите, нали, то това много улеснява нещата. И окей, добре, имаше лев, имаше лея. Така че да, можеш да се заблудиш, нали. Лев, лея, едното е България, другото е Румъния. Нали, кое беше? Въпросите са брутални в българския Стани богат. Брутални, дори лесните въпроси са трики. Имаш един за 300 лева, дето в чуждите ги дават за 200 хиляди. Ама човек, то много са шибани въпросите в българския Стани богат. Аз въобще не го харесвам формата. И са толкова всеобхватни, ти наистина. Аз не мога, наистина не мога да си представя човек, който има толкова всеобхватна обща култура. Окей, добре, ти мога да имаш богата обща култура, но имаш ли толкова всеобхватна обща култура? Това е казусът. Това е въпросът без отговор. Примерно, моят съученик Митко игра в Стани богат и мисля, че той до тук е стигал най-далеко. Той има в пъти по-богата обща култура от моите. В пъти. И като си говорих с него, ми разказваше колко много е учил. Мисля, той е направил подробен анализ на това какви са сферите, в които са концентрирани най-вече въпросите, и беше ресърчнал темите. И накрая, там предпоследния му въпрос, който беше, те май сега са 14 въпроса, 13-тия му въпрос беше някакъв невъзможен за литература, руска, от времето на Руската империя, непознат автор. Не класик или нещо такова. Та-да-да, наистина, не е невъзможно, но аз не знам какъв човек трябва да бъдеш, за да има смисъл за теб да го играеш това. Те не искат да спечелиш. Не. Те по принцип трябва да не искат да спечелиш, но трябва да ти дадат шанс. Те в българския формат на Стани богат не ти дава шанс да спечелиш. Имаше някакъв, дето звънна на баща си за жокер, вика да знаеш, че съм спечелил. Да, то това е един такъв конкретен случай. Пичагата ейсва играта без жокери, знае отговора на въпроса за милион и се обажда на баща си да му каже. То е един зубър с очила.